Всъщност на всички, на които им предстои тази година да бъдат абитуриенти, как трябва да изберат правилно костюмът и всъщност може ли целият випуск да има собствена колекция? Така че тук костюма, специално за момчетата, за младежите, играе много ключова и важна роля в този старт в живота, на увереност, на готовност, на позиция, на лидерство. Защото костюми, произведени в България от най-висококачествените платове, италиански платове от вълна, което е най-добрата материя за костюм, като тези, които носим ние, неродопското вълнено одеяло, такива костюми съществуват и те, повярвайте ми, изобщо не са толкова завишени. Здравейте, аз съм Гери Бардаро, а до мен е Александра Кантарели и вие сте с предаването Мода с мисия. В този епизод на предаването Мода с мисия ще си говорим за абитюрентските костюми и всъщност на всички, на които им предстои тази година да бъдат абитюренти, как трябва да изберат правилно костюмът и всъщност може ли целият випуск да има собствена колекция и костюмът да е създаден точно за вас? Нека да започнем първо с ситуацията в момента. Какво се прави сега, когато си абитюрент? Започваш едно трескаво търсене, лутане, какво точно да си вземеш, колко месеца по-рано да се подготвиш за бала. И това се превръща в едно състезание. Състезание не на някаква стойност, а състезание на кой костюм ще е по-скъп и каква марка ще бъде костюма. Това е порочна практика и абитюрентския бал се превръща не толкова в начало на един нов етап от твоя живот и старт в живота, колкото на един цирк. Истината е, че абитюрентският бал е начало на твоя съзнателен живот. Така че тук костюма, специално за момчетата, за младежите, играе много ключова и важна роля в този старт в живота, на увереност, на готовност, на позиция, на лидерство. Т.е. костюма има една символика, която е далеч по-различна от това, просто какво ще облека тази вечер. Гери, между другото, поставяш много правилна посока, защото костюмът погрешно се разглежда като дреха за една вечер, като някакъв цирков спектакъл, че трябва да си възможно най-открояващият се и този костюм си ти е за веднъж. Първото, което е, костюмът всъщност е инвестиция, той не е разход и няма нищо общо с бала. Да, балът е повод да си го купиш и съм забелязала, че носенето на първият костюм в живота на един мъж най-често е свързан с балът му, което е чудесно. Нека кажем, че на тази възраст вече едно момче съзрява, превръща се в мъж и му се налага да влезе в реалният живот. И костюмът всъщност би трябвало да бъде разглеждан като инвестиция, защото след това на теб ти предстои този същият костюм да отидеш на интервю за първа работа, предстои ти да отидеш да искаш кредит от банка, за да започнеш бизнес или нещо друго. Предстои ти да си намериш половинка, най-вероятно с този костюм. Повярвайте ми, жените са много по-впечатлени, когато се появите облечени в костюм, така че наистина трябва да бъде разглеждан като инвестиция, защото в края на краищата хората съдят по външният вид на първо място и ако ти имаш професионален, добре изглеждащ външен вид, това би ти отворило много врати. Така че тук е важно да говорим за костюмът не просто като специалната дреха за една вечер, а като дрехата, в която трябва да се чувствате уверени, дрехата, която трябва да бъде качествена и стойностна и която ще ви отвори много врати след това и трябва да бъде разглеждана като инвестиция. Дали това обаче има общо с плащането на висока сума за този костюм? Ти между другото го каза, понеже всички знаем, че на баловете се хвърлят ужасно много пари. Не веднъж сме чували ситуации, в които дори се тегли кредит. Точно така, родители теглят кредит, абсурдно, за да могат да купят дрехата на абитюрента за една вечер. Тоест това е възприятието в момента, то изобщо не трябва да бъде така. Между другото, много хора знаят това и умишлено се възползват и завишават цените на нещо, което примерно го продават за 1000 лева, но реалната му стойност е не повече от 100 лева. Вече сме в евро. Добре, в евро. Всъщност, изключително високо увеличаване на крайната цена, просто защото знаят, че абитюрентите имат готовност да платят и дори защото знаят, че
те даже търсят цената. Те търсят да купят скъп костюм, за да се покажат пред другите, да се изтъкнат, че имат пари. Нали, това е станало като някаква порочна, модерна практика, тренд, и което трябва да се промени. Защото костюми, произведени в България от най-високо качествените платове, италиански платове от вълна, което е най-добрата материя за костюм, като тези, които носим ние, неродопското вълнено одеяло, такива костюми съществуват и те, повярвайте ми, изобщо не са толкова завишени като цени, дори са на много по-ниски цени от много от костюмите, които се шият в Турция от полиестер. Така че ние искаме да сменим първо тази нагласа, че трябва да се изръсят много пари, и второ да сменим нагласа, че костюмът е за една вечер и е само за бала. Много по-правилно е да изберете практичен костюм, който е красив и ще бъде стилен за всякакви други поводи, в които може да го облечете, отколкото нещо лъщящо с камъни, с един лъснат полиестерен ревер, нищо ще струва 1000 лева, което обаче, ако облечете след бала, вече ще стои неадекватно. Да. И нека да кажем конкретно посоката, в която Мода Мисия работи, и това, което предлагаме на училищата, на бъдещите абитуриенти, така наречената колекция на випуска. Защо да нямате своя колекция, която ще запази и ще съхрани всички ваши спомени заедно, която колекция ще бъде уникална. Вие може да бъдете първия випуск, който има собствена колекция. Може да сложите уникални детайли по костюмите, които да ви отличават от, примерно, други випуски. Всеки един от абитуриентите може, разбира се, да има различен почерк на неговия костюм, но това да ви направи като едно цяло, т.е. да продължите посоката, в която вие сте имали 4 години, 8 години, колко сте учили, да продължите и това във времето, след това да се срещате на посрещи, 5 години от завършване, 10 години от завършване и така нататък. Това да остане един спомен, който, между другото, в бъдеще може да се и капитализира, защото това си една марка на този випуск. Да, много правилна посока. Наистина това е идеята на проекта Мода с мисия, насочен към абитуриентите. Да поясним обаче, защото може би като кажем да създадете собствена колекция, звучи като някаква много висока сума. Напротив, даже говорим за заводски цени, нещо, което ще ви струва накрая по-малко, отколкото да си купите костюм от мола. Ние скъсяваме веригата. Вие сте дизайнери и заедно с наши дизайнери в Fashion Академия Тоскана създавате уникалните дизайни на вашите костюми, които ще бъдат в една колекция, в една марка. И вие директно работите с фабриката производител. Точно така че премахваме посредниците, марките, цените за наеми в мола и всичко. Вие работите директно с фабриката, ние създаваме за вас дизайни, помагаме ви да изберете начинът, по който искате да изглеждате на балъци. Това не означава, че всички от випуска трябва да бъдат с еднакъв костюм, но пък ако искате може и така да е, но ние имаме над 3000 плата, така че повярвайте ми, ще можем да намерим открояващ се плат за всеки един от вас. Естествени платове, естествени материи. Това е много важно да се каже. Тоест, този костюм устоява във времето. Той няма да бъде облечен една вечер. Той може да бъде облечен 50, дори 100 пъти. Абсолютно. Това, което казваме всъщност с почерка, но на много места по самият костюм може да се избродира конкретно послание, думи или цифри. Примерно може да е датата на завършване или може да е някакво отличително име, под което, примерно слоган, името на училището, слоган. Могат да се избродират също имена и инициали на всеки един, на всеки един човек, всъщност на всяка една личност. Щях да кажа ученик, обаче вие вече се превръщате в личности и това е момента, в който костюмът всъщност да стане вашата презентация пред света. Така че тук говорим за много заводски цени под пазарните, под тези, които можете да намерите в моловете и по Витошка. И говорим за една отличителна колекция, която да сплоти наистина випуска като последния момент, в който вие сте заедно като колектив, преди да се разпръснете, но и ще бъде инвестиция в бъдещето ви и може да ви отвори много врати, както казахме, първата работа, бъдещият партньор, дамата, която ще изберете да бъде до вас, трябва да я спечелите все пак, защото ние жените се впечатляваме от костюма, от външният вид, това за нас. Това, между другото, костюмът не е просто дреха, не може да се сложи наравно с всички други дрехи, защото когато видиш мъж в костюм, какво впечатление ти дава това, Гери? Впечатление на успешност, на лидерство, на човек с позиция.
И когато костюма е добре подбран, когато материята е естествена, повярвайте ми, това страшно много си личи. Абсолютно. Тук не може да заблудиш човек, който оценява качеството и който се впечатлява от естествените материи и който всъщност обръща внимание на детайла и на това как една дреха е произведена и от какви материи. Така че усещането е на човек-лидер. Костюмът е символ за лидерство. Това е търсено във всяка една сфера. Жените търсят мъже лидери до себе си, мъже, които изглеждат зрели, стабилни, праснали. В работата това също ще ви даде със сигурност предимство, защото всеки един шеф би се интересувал от това да наеме стойностен човек, който е лидер, човек, който е изгряваща звезда, както вече ги наричат в бизнеса. Ако пък търсите финансиране за собствен бизнес, просто във всяка една сфера наистина костюмът повишава значително вашето ниво на начина, по който ви възприемат външният свят и ви отваря много врати. Това е нашето послание към вас, така че ние искаме да ви покажем, че костюмът трябва да бъде инвестиция не за една нощ, а за началото на вашият живот като самостоятелни личности. И освен това трябва да бъде качествено произведен и в България, и всичко това може да се случи на много по-ниска цена, отколкото вие иначе бихте си купили костюм. Нека да споделим още нещо. Инициативата, която подхванахме заедно с проекта Мода с мисия, това е, че никога повече нито едно дете не трябва да влиза неуверено в живота. Т.е. на 10 костюма ние ще предоставим 2 такива на деца и на семейства, които нямат тази финансова възможност да си позволят качествен костюм за техните деца. Точно така, за да дадем равен старт на всички. И между другото, изненадите, ние сме пълни с изненади, те не приключват. Обаче към всеки един костюм, който закупите, получавате безплатно обучение в нашата зала TUC Academy Тускани, в която идеята е всъщност да ви дадем знания, чрез които да можете да се реализирате успешно в живота, в кариера, бизнес или стартъп. Така че очакваме абитюрентите. Печелите от всякъде. Точно така. Ние ще направим, разбира се, стъпка в това да се свържем с училищата. Освен чрез предаването Мода с мисия, ще направим запитване и към училищата, представим нашия проект и се надяваме наистина да сме докоснали вашето съзнание и наистина да подберете нещо смислено за старт на вашия живот извън училище. Да, точно така. Така че очаквайте нашите писма скоро към вас, към всички ученици, към всички училища, но се чувствайте още по-поканени да бъдете вие първите, които ще свършат с нас и да бъдете и първият випуск, който ще направи собствена колекция. Проектът Мода с мисия ние сме изключително отворени към това да си партнираме с всяко едно училище, с всеки един клас, с всеки един випуск и очакваме вашите запитвания и предложения и ние веднага ще ви дадем нужната информация и ще ви дадем повече информация за това как може да направите собствена колекция. Мисля, че това беше идеален завършек.